Здравейте, ние сме BitLime Team и в това видео ще ви разкажем за програмата Калейдоскоп. От основаването на Magic Lime Academy са създадени 6 бонусни и спестовни програми. Това са пари за всеки ден в програмата Lime, BitLime, любимата ми аутопрограма, а също и автоматичната програма Бизнес, аутопрограма Премиум. И програмата и всичките имат общо с Калейдоскоп. Те са паралелни една на друга, но всички са под Калейдоскоп. И след като преминете всички нива, ще имате отворени всички тези програми. И така, нека да започнем. Програмата се състои от 7 нива. Първо ниво. Входът в програмата е 550 битлайма. 50-те отиват за разработване на проекта, а 500-те са за вашето бизнес пространство. Влизаме, виждаме 6 празни места пред нас. И нашата задача е да доведем 2 партньори и да ги научим как да направят същото. Те застават на раменете ни и това е нашата линия на плащане. Всичките 4 места принадлежат на нас. И ние продължаваме да запълваме първия си ред. Веднага, щом първият човек на този ред се запише. Получаваме 500 битлайма, така че от този момент нататък сме на печалба. Можете ли да си представите, че от третия човек инвестираните от вас средства вече се възвръщат и от този момент нататък ние само печелим? Натрупват се 3 пъти по 500 битлайма, за да преминем на следващото ниво. Второто ниво е на стойност 1500 битлайма. Това е едно и също нещо. Виждаме 6 празни клетки пред нас, а нашата задача е да помогнем на екипа, който се движи зад нас. Първо се запълват раменете. Първият човек в рамото, вторият човек в рамото и чакаме да се запълни нашият ред за изплащане. След като първият човек на долния ред е влязъл, тук започва интересното. Имаме едно работно място, което отива в програмата Lime. То е на стойност 40 битлайма и се активира за вас. Второто бизнес място, с което разполагаме, отива в първия ред на BitLimes на стойност 110 BitLimes и също ще бъде активирано за вас. Програмата BitLimes, която ви носи пари за всеки ден. И двете бизнес места, които имаме, летят в първото ниво на програмата Калейдоскоп. Това са нашите клонинги. Клонингите ни спасяват от постоянни покани и помагат на екипа да се движи напред. По този начин сякаш сте поставили 2 филиала в първо ниво. А партньорската награда отива на лицето, което ви е поканило тук. 350 битлайма. Нашият състав за изплащане продължава да се попълва. Второто място ни носи изплащане от 1500 битлайма. Това означава, че сме дошли тук за 550 и си ги върнахме в първо ниво, а във второ ниво получаваме 3 пъти по-голяма печалба. Можете ли да си представите? А след това има и спестявания. 2 пъти по 1500 се натрупват, за да можем да преминем на трето ниво. 3000 е третото ниво. И също така виждаме 6 празни клетки пред нас. Нашата задача е също да помогнем на екипа, който се движи зад нас. Партньорите се придвижват зад нас. Един човек в едното рамо първи, другият на второто рамо. И веднага след като първият човек е в линията за изплащане, ние изпращаме възнаграждението за препращане нагоре с 5 нива. Нашият пряк спонсор получава 1000 битлайма, а 4 спонсори по-горе получават още 500 битлайма. Можете ли да си представите каква е ползата от поканата на рефеали тук? Запълването на второто място ни дава бизнес място във второто ниво на Калейдоскоп. Това е все едно да поставите свой партньор там на стойност 1500 битлайма. Разбира се, това е помощ на екипа, а и е още едно бизнес място, което ви носи допълнителна печалба. А ние получаваме печалба от 1500 битлайма. След това ни се натрупват 2 пъти по 3000 битлайма и преминаваме на 4-то ниво. Ние сме в програмата за бонуси и спестявания. До 4-то ниво вече имаме 6000. Имаме тези пари, които са се натрупали за нас и също така виждаме 6 празни клетки пред нас и чакаме партньорите зад нас. Първите 2 партньори застават на раменете ни. Раменете не ни носят никакви пари. Ние чакаме да се запълни долния ни ред. Веднага, щом първият човек се изправи, тук започва най-интересното. Имаме едно бизнес място, което лети в автопрограмата. Ако сте новодошъл, поздравления, имате бизнес място в автопрограмата. Следващият в списъка, второто място, което имате,
влиза в програмата начало, което означава, че получавате програма на стойност 2100 битлайма и от това място получавате партньорска комисиона от вашия пряк спонсор 1150 битлайма и ние също получаваме печалба от 1150 битлайма. Ето колко щедро е това място. Попълването на второто място отваря петото ниво на програмата Lime, което е мястото, където започвате да играете голямата игра. Тя е на стойност 1152 битлайма. Нещо повече, то отваря и пето ниво в програмата BitLime, което струва $4500, а оттам летят много от вашите клонинги, което са сериозни пари. Хубава малка печалба от 348 битлайма към вас за изтегляне. Следващите трето и четвърто място ще ни донесат до 12 000 и се придвижваме нагоре до пето ниво и колкото по-високо става то, толкова по-интересно е и толкова повече пари. Нека продължим напред. Вече сме на пето ниво от общо 7 и сме натрупали 12 000 биткоина, 6 клетки под нас. И чакаме партньори. Двама запълват раменете, но ние не се интересуваме от раменете, а от този ред за изплащане. Запълването на първото място дава партньорски възнаграждения на 5 нива нагоре. Първия пряк спонсор получава 6000 битлайма, а 4 реда нагоре получават по 1500 битлайма. Абсолютно същите възнаграждения за препращане получавате от структурата си по-долу. Запълването на второто място ни носи бизнес места в калейдоскопа, а именно едно във второто ниво на стойност 1500 битлайма и едно бизнес място в трето ниво на стойност 3000 битлайма. Условно казано, това е все едно да поставите партньори в по-ниска структура, като помагате на партньорите си да се придвижат нагоре. Вкусното изплащане на 7500 битлайма отива при нашето оттегляне. Следващите две места от по 12 000 битлайма формират нашето натрупване за 6-то ниво. Много често начинаещите не разбират как се формират парите в матрицата. Надявам се в това видео всичко да стане ясно. На 6-то ниво вече са натрупани 24 000. Виждаме и 6 празни места. Също така чакаме двама партньори в раменете. Раменете не ни дават нищо, това са парите на човека над нас. Линията ни за изплащане започва от тук. Веднага, щом това място се запълни, ще имаме 10 работни места към Lime. Така че без покани, това е все едно да поставите 10 партньори в първото ниво. Следващото, имате 10 бизнес места, които отиват в BitLime. Това е същото нещо. И започва едно много мощно движение, защото вашите партньори също ще освободят същия брой бизнес места. А след това става още по-интересно. Имате 5 бизнес места, които летят в автопрограмата в първото ниво. Това е все едно да поставите 5 партньори в 1500 битлайма. И още 5 бизнес места отиват в програмата Дом. Така че ние работим в колейдоскоп и автоматично запълваме всички паралелни места. Още получаваме 5140 битлайма от нашия спонсор като партньорска такса. Човекът, който ви покани тук, това е такава благодарност към него от страна на компанията. Попълване на второто място ни дава 6 бизнес до първото ниво на калейдоскопа. От тях 3 са интелигентни бизнес места. Те са поставени под най-слабото звено, за да са сигурни, че партньорите ще получат заплащане. След това имаме едно бизнес място на трето ниво и едно бизнес място на четвърто ниво. А в шестото ниво получаваме изплащане на 12 000 битлайма. Това е сериозно изплащане. Истински калейдоскоп, както виждате, една цяла страница не е достатъчна, за да се опише всичко. И ние сме натрупали 48 000, за да се придвижим нагоре до седмо ниво. Това е последното ни ниво, но то е само за първото бизнес място. Имаме много бизнес локации, които се генерират редовно, генерират редовен доход за нас. Седмо ниво, 48 000, които сме натрупали. Двама партньори стоят рамо до рамо, изчакваме мъжа долу. Веднага, щом той се изправи, сме с 5 нива по-високо в партньорските награди. Нашия пряк спонсор получава 24 000 битлайма и 4 реда. Нагоре 6000 битлайма. Всеки партньор, като активира второто място на долния ред, ще пусне огромен брой клонинги в колейдоскопа, издигайки отбора нагоре по нивата много по-високо. И това са 11 бизнес петна в първото ниво
3 бизнес места, които влизат във второ ниво, 2 делови места в трето и 2 делови места в четвърто ниво. Само си представете помощта, която отива при новаците и партньорите под вас. Освен това, запълването на третото и четвъртото място се отварят по-скъпите автопрограми, а именно автобизнес на стойност 2350 битлайма и автопремиум на стойност 5100 битлайма. С тези програми можете да си позволите да осъществите и най-смелите си мечти. И най-важното, което получаваме тук, е огромна печалба от 100 000 битлайма, което е цял биткоин. По днешния обменен курс това е повече от 2 милиона рубли и нищо не свършва до тук. Зад нас идват огромен брой клонинги, които ни носят безкрайни доходи.